Какъв куршум е убит Васил Левски? Сребърен или златен? Сребърнен, ако не се лъжа. Сигурен ли си? Ами, аз казвам сребърен. Ама той не е ли обесен, не е убит с куршум? О, да, вено бе, обесене. Аз просто така забавих. Добре. А знаеш кога е създадена българската държава? Какво? Кога е създадена българската държава, знаеш ли коя година? Ами, мисля, че... 500... И 17 година. Не знам много. Не е ли 600 и някоя година? 600 и някоя година. 671 година. Не е ли 81? Ами де да знам, аз много не знам така да се казва за България, много не